Знаете, по същия начин сега ви припомням и онези масажни движения за лицето, точно за този овал на лицето, за тези бръчици около по челото, големите дълбоки бръчици. Ето тук са още едни лимфни точки, които са също много така, приятни за масаж. Освен тези, които ви показах, новите от днес лимфни, ето тук са другите. Защото това е същата, напрежението се събира в тях и по същия начин отвеждаме потока на лимфата надолу към ушите и към лимфата към ухото. Може да масажирате и само с палци. Идеята е да отведете лимфния поток към зад ушите и оттам към врата. По същия начин и отдолу, цялостното лице. Това спомага точно за спиране на оттока и подуването на лицето, дренирането на шлаката. Този лимфен масаж е много важен за всеки, който иска да има тонус на лицето и да подобри състоянието си на кожата на лицето. В вторник обясних подробно защо трябва да нашите лимфни дренажи, лимфни пътища на тялото трябва да бъдат в добра кондиция, защото ако сърцето е органа, който движи кръвта до така всяка точка на нашето тяло, то лимфата ние трябва да я движим чрез движението и интензивни движения и масажи. Така че много е важно, защото всичките токсини, които се задържат в нашето тяло, трябва да ежедневно да излизат от него. Не само чрез антиоксидантни напитки и хранителни добавки, но и чрез така, подсилването на масажни движения и интензивни движения. Радвам се, че се включихте. Така, много е важно да активираме и да поддържаме ето тук нашия лимфен канал. Ето това нещо може да започвате вашите масажи с загряване точно на лимфния дренаж, който съобщих от тук е много важен, от тук надолу. Ключицата е един голям лимфен дренаж, който се осъществява и стигайки до ключицата, преминаваме надолу до подмишницата, където се благодаря, до подмишницата, където е най-мащабният дренаж и се извършва напълно отвеждане на лимфата от нашето тяло под мишницата. Ще усещате болка, неразположение, болка, възли. В началото е напълно нормално. Това означава, че не се движите достатъчно и сте натрупали лимфни възли. Даже някои от тях, както и аз имах лимфни възли на точно тези места, особено под мишницата. Застоя, да, благодаря, подпомагаш ми. На мен тези движения са ми много удобни, отпускащи и приятни и затова имам и забавяне в говора, не ми идват думи, така че да знаете защо. Много са приятни и аз ги използвам за част от релаксиращата ми грижа, особено вечерно време, когато деня ми е бил натоварен. И така, пак ще направя всичко това, което показах до момента. Съвсем леко щипане, масажи, за да отведете, за да отпушите и да отведете лимфния
така, дренаж, цялата шлака извън тялото, това е изключително важно, защото то няма къде да излезе. Затова са важни интензивните движения. Така, набързичко минавам пред всичко и ви оставям, защото имам още едно събитие малко в 12 часа. Искам да се възползвам от това, че сте на линия. Ако имате въпроси да зададете, после може да гледате и записа. Ще остане активен още 2 седмици.